Здравейте хора, аз съм Демон ТВ, днес най-после продължаваме с новото аз, тази поредица много се забави. Доста се забави, но... Сан Андреас и тази направо е бек за който се извинявам, но днес продължаваме с нея. Препъст имаме от тука, по-скоро бехме по-напред, да, бехме по-напред в играта. Но аз не бях снимал видеото, се наложи да си върна сейфа, защото пазата го играя. Ей, пич, що си погаща, е безрамник? Я го вижда. Красавец. Батерии има ли? Няма батерии. Не.
Значи тази хора пи и зловиде. Но защо така му не казвам да си? Това продължаваме. Все пак. Това е играта. Thank you.